Здравейте, госпожа. Дъщеря ми вкъщи ли е? Да. Бихте ли извикали? Мирослава, те ме търсят. Чакай. Те ме търсят. Здравейте, госпожо Трифонова. Виждам изненадената ви, дори бих казал, очудена физиономия. Излишно да ви се представям, познаваме се и участвахте в съдебен спор на Цветница като ищец. Но палачинката се обърна и сега претенциите са към вас. Ако направите една крачка, ще видите кой ги отправя. Дали разпознахте бившият си приятел Христо Радев? Били сте заедно от 2010 година до 7 април тази година. По неговите думи, когато сте си тръгнали от жилището му в София в ЖК Люлин, сте откраднали дрехите на майка му, часовник, две сребърни гривни и 160 лева. Как на те е срам? Не е срам, как на те е срам? А ти бе! Чакай сега па аз да се обърна към него като майка на Мирослава. Как на те? Така, защо дойде да изкубиш електромера? Вашият електромер. Ще стигнем и до електромера, и до кружката, и до фасунката. Преди това обаче ми кажете, наистина, крали ли сте тези неща? Жоро, бъдете, с него няма какво да се коментира с него. С мен коментирайте, госпожо Трифонова. Обвиненията са сериозни. Крадула ли сте? Не, не съм краднала. Просто... Включително и негови документи. Трудови договори, трудова книжка. Трудовите ми книжки, трудови ми договор. Живее с такъв циган и в момента не ме интересува. Това си нейна работа, с който иска. Не ме интересува нищо. Всякаква критика си. Не ме интересува. Остави ме на мира. Госпожо Трифонова, когато си тръгнахте на 7 април, какво взехте с вас от неговото жилище? Нищо. Аз не съм седяла там. Откъде сте сигурен, че тя ги е откраднала? Ето го. Кожа, кажете. Ето го. Това яке на майка ми. Това яке наистина ли на майка му? Били ме в София, а седяли... Може ли да не разводняваме разговора? Госпожо Трифонова посочи якето и твърди, че е на майка му. Не е на майка му. На кого е това яке? Моето си е. Откъде го имате? Как откъде го имам? Някой ви го подари, купи ви го. Той го е срам. Той трябва да го е. Какъв е произхода на това яке? Откъде се взе? Нали е ваше яке? Как е станало ваше, да бъда по-точен и ясен? Мое си е. Как е станало ваше? Мое си е. Това вече го разбрах. Яке е мое. Как стана ваше, госпожо Трифонова? Оставам с впечатление, че не ви харесват въпросите ми. Стани, аз с човек, който тормози психически хората, няма да живее. Който бие детето ми 5 години. Телефоните, госпожа. Ти, ако ти твърди, че 10 телефона сте ми откраднали през годините. Просто махни се от главата ми. Махни се! Ето, имам си телефон. И това ли съм... Когато ходихме при бащата на синеви Георги във Видин, искате ли да ме чувате? Той казваше, че вие сте го карали да краде. И аз вече съм склонен да го мисля, че е истина. Ти научи моя син на най-лошите неща. Ти. Ицо, моля ти се. Моля ти се, ще викна 112. Махай се от тук, той електромер, къде го виждаш там. Ти го изкорови, той електромер. Ти го изкорови. А, не си пипал ти ли? Не си пипал ти ли? Ти ме накара да ти включа тока. От майка ти открадна. Не ме интересува. Махай си от тук, ти ми особи, с мен. Ти изкорови. Ти изкорови, баща ми в неделя е тука. Кой е Румен? Невате да ви слуша. Първият мъж ми се казва Румен. И електромера се води на Румян Трифонов Манчев. Той дойде от 10 часа, изкуба електромера и не сме имали ток. А как съм го включила, това си е лично моя работа. Парите лично аз съм си ги дала. Нямам какво да кажа. Аз не мога да кажа нищо. Няма какво да кажа. Изкубнахте ли електромера? Не, не съм изкубвал никакъв електромер. Нищо, няма такова нищо. Просто Мирослава Трифонова ме накара да го включа. Те го бяха изпрели тока, тя ме накара да го включа. Аз го включих и си тръгнах. Искам да питам още нещо, госпожа Трифонова, вашата дъщеря. По думите на бившият ти приятел, тя неоснователно се оплаквала от него, че е пребивал. И 4-5 пъти той е бил задържан в полицията. Да. Това е вярно. От кого го знаете? Как?
5 години този човек мене ме съсипа. 5 години той съсипа моето дете до сега, от отдавна да съм го прибрала моето дете. Ако той беше човек, той алкохолик. Какво правихте с него тогава 5 години? Какво правя с него ли? Защото той постоянно идва тук, постоянно аз като избягам от него и си дойда тук, той тръгне по мене и почва да ми прави най-лошите. Той казва, че сте го прибили вие, Мирослава, бихте ли ме чули? Той казва, че сте го прибили вие и вашия бивш приятел. Мирослава, това вярно ли е? Ето да, вярно е. Аз ако мога да го прибия, аз ще го прибия, но не искам. Аз съм го вкарала в ГМ Димитров, за това, където ми е откраднал 1500 лева и е лежал там. Няма такова нещо ли? В 2013 пък друго казва, че сте го посещавали на работното му място и сте крали от колегите му мобилни телефони, таблети. Таблети? Да. И неговите колеги. И това ли е твое, бе, комяр? И това ли е твое, бе? И това ли е твое, бе? И това ли е твое? И това ли е твое? Който си имал, пак ще има. Заради това ли са ви уволнявали? Да, уволниха ме от работа заради нея. И от Харонко, и от това горещи паркове. Търси тия неща от майка си, бе. Ма той ги намери във вашия апартамент нещата на майка си. Намерил ги у моя апартамент неговите си неща. Беги от тук, бе, как не те е срам, бе? Как не те е срам да се занимаваш с глупости, бе? Ти какво искаш аз на сила да отида при тебе? Носите ли крадени дрехи? Създаваш постоянно... На сила хубост не спава! Носите ли крадени дрехи? Абе, не, я да се мапи тук.